Днес ще говорим за стратегическото планиране, най-дългосрочната инвестиция във всеки бранд. Нашите повече от 10 години опит показват, че успешната стратегия за развитието на един бранд започва с детайлен анализ, за да се изгради стабилна рамка, в която брандът открива своята уникална комуникационна ниша. А на база анализите и същността на всеки бранд е важно да се приложат обосновани и ефективни решения. Стратегическото планиране и изграждането на успешна маркетинг и бранд стратегия преминава през 3 ключови фази преди да се пристъпи към нейната реализация. Фаза 1. Анализ на конкурентна среда и потребителски профил. Фаза 2. Маркетинг и бранд услуги за успешна стратегия. Фаза 3. Имплементация и технически настройки. За постигане на максимални резултати в първата аналитична фаза изследваме конкурентите, силните и слабите им страни и изграждаме подробен потребителски профил. Важно е също да анализираме и уебсайтът от маркетинг гледна точка, SEO и потребителско преживяване. Въз основа на проведените анализи, като следваща стъпка в фаза 2, разработваме съответните маркетинг и бранд стратегии. Изграждаме комуникационна стратегия по методологията на бранд архетипите на Карл Юнг. Подготвяме ключови думи, силни страни, комуникационни послания, слоган и сторителинг, които представят характера на бранда. Другият основен елемент на бранд стратегията е дизайн концепцията за дигиталните канали, която осигурява единен визуален стил. Подбираме най-подходящият маркетинг микс от канали, чрез които да достигнем до избраната аудитория. Като последна стъпка изготвяме годишен план за всички активности по различните канали, както и рекламен план с бюджет и конкретни идеи за кампании и аудитории. Фаза 3 е имплементацията. Тя включва всички технически активности за аудитиране, оптимизация и настройка на комуникационните канали, които ще бъдат използвани в комуникационните активности в онлайн среда. Добре изградената стратегия включва 3 основни компонента – бранд стратегия, маркетинг стратегия и рекламна стратегия. Заедно те създават устойчиви връзки между бранд и неговите потребители. Успешната стратегия е автентична, релевантна и дългосрочна. Инвестирайте време в анализ, в ясни цели и в последователна имплементация. Така ще изградите бранд, който не просто съществува, а вдъхновява и привлича лоялни клиенти. Благодаря ви, че бяхте с нас днес. Ако темата ви е била полезна, не забравяйте да ни последвате за още интересни новини от света на маркетинга и комуникациите.